Здравейте, аз съм Богдан Шумаров, професионален състезател по кикбокс. За първи път съм в Павел баня изобщо, в комплекса също. В момента лекувам проблеми на гърба. Роден съм израснал до 17 годишна възраст в град Петрич. След това заминах в град Варна, където заедно с моите треньори спечелих много аматьорски титли, като балканска, европейска, 2 световни. След това заминах за Нидерландия преди 4 години и оттам кариерата ми се насочи изцяло в професионален план. И сега мога да се похваля, че се бия на най-високо ниво. За мен това е най-сериозната верига за нашия спорт и не само. Те провеждат състезания и битки в няколко вида спорт, като кикбокс, муай-тай, ММА. Аз се състезавам по правилата на кикбокс. За момента имам 2 мача. Двата мача са с нокаут. През цялото време ми се налага да пътувам и съм доста така обикалям по лагери. Доскоро бях в Мароко на лагер. Там прекарах 1 месец. Преди това бях в Тайланд. Тази година близо 5 месеца в Холандия също тренирам. И като имам време, разбира се, идвам тук да се възстановявам. Да, за жалост имам много травми. Просто от години тежки подготовки, тренировки, то се натрупва. Така, човек трябва да си обръща повече внимание просто. Всяка контузия е различна. Тази специално, която имам, да, изисква малко повече време, но да гледам позитивно на нещата. Тук съм доста доволен от екипа, от процедурите и мисля, че ще съм доста по-добре в най-скоро време. Препоръчено ми е чрез познати. Много ми похвалиха самото място, че екипа е много добър. И да, реших да дойда, да пробвам и съм много доволен. 6 процедури правим всеки ден. Усещам облегчение още от първите процедури. Да, тангентора мисля, че се казваше, подводния масаж с това много ми харесва. И даже обмислям да говоря с треньорите, да си осигурим такова нещо при нас. Много приятна процедура. Има благоприятен ефект. Всички са много учтиви хора, че знаят какво правят, че работят от доста време, много са внимателни. Много съм доволен от всичко. Сигурно препоръчвам на спортисти като мен, на обикновени хора, който не е бил да пробва. Мисля, че ще останат доста доволни. Планирам пак отново лагери, още не знам къде. Чакам и новини за следващия матч. Наистина съм доволен тук от мястото. И да, когато имам възможност, ще се старая да идвам поне 2 пъти в годината, че е хубаво да идвам. При първа възможност съм пак тук.